След като политическата седмица беше белязана от трусовете в ДПС, от Росенец днес прозвучаха думите на съпредседателя на партията Джевдет Чакъров. Няма връщане назад. Това беше основното послание след срещата на Ахмед Доган с депутатите от ДПС, които не подкрепиха проектоправителството с мандата на ГЕРБ-СДС. На разговора с почетния лидер присъстваха и изключените от парламентарната група Джейхан Ибрямов и Рамадан Аталай. Според Чакъров, трябва да се положат всички възможни усилия за съставяне на кабинет. Какво се крие зад фразата «Няма връщане назад» и кога Ахмед Доган ще коментира събитията в ДПС? Въпросите са към Иво Никодимов, който е в Росенец. Добър вечер, Иво! Добър вечер. Какво означава посланието? Връщане назад няма. Очевидно ще разберем, когато чуем мнението на Ахмед Доган за бурните събития в ДПС, белязали последната седмица. Доган ще говори, заяви днес и Джевдет Чакъров. Според наши източници обаче, това ще стане след поне две срещи на почетния председател с актива на ДПС. Едната беше днес, тук, край морето. Първи, още преди обяд, в лятната резиденция на Росенец пристигна Рамадан Аталай и запази мълчание пред медиите. Минути по-късно пристигна и председателя на ДПС Джевдет Чакъров, който също не коментира нищо за предстоящата среща. Основната група депутати от ДПС, които гласуваха против избирането на Росен Желязков за премиер, пристигна минути преди 13 часа. Отново без коментар. Срещата с почетния председател продължи повече от 3 часа. Обсъди се политическата ситуация в страната. Естествено, обсъди се и ситуацията, политическата ситуация вътре в и в нашата политическа сила, в Движение за права и свободи и в парламентарната ни група. И видно е, че ситуацията има своите измерения с оглед на натрупаното напрежение. Според Чакъров, ДПС не функционира нормално. От близа година колективните органи не работят. Няма обсъждане и взимане на решения. Решението на всички колеги, което представям, е, че връщане назад няма. Занапред, нали, трябва да се възстанови тази нормалност. Да функционират всички колективни органи, вече казах. Мотивите да не бъде подкрепен предложения кабинета Желязков не станаха ясни. Аз казах, наистина, една добра кандидатура в лицето на господин Росен Желязков. Тук е редно да кажем, че имаше и добри кандидатури за министри, които са професионалисти. Трябва да има хора, които са компетентни в управлението на страната. Чакъров отбеляза още, че на срещата е обсъдена и отговорността на ДПС за политическата ситуация в страната. С оглед на политическата ситуация осъзнаваме нашите отговорности и трябва да има стабилност в страната, да се положат всички възможни усилия за съставяне на правителство в оставащото време. Ако не се умеем, естествено, че ще се иди на избори, но това не е най-доброто решение, защото пропущаме много сериозно време. Основно обсъдихме нашата отговорност и така ролята, която трябва да има Движение за права и свободи, така каквато имало още от началото на демократичните промени. Иначе първи за срещата с почетния председател още с нощи пристигна изключени от парламентарната група депутат Джейхан Ибрямов. В социалната мрежа той публикува снимка с Ахмед Доган и написа, че който мисли, че Доган е минало, няма бъдеще в ДПС. Младежката организация на партията също подкрепи почетния лидер. Те декларираха, че няма да се поддадат на опитите за раздор и зрелища и призоваха към разум, сплотеност и единство. Неофициално се твърди, че утре на среща тук са поканени председателя на ДПС Делян Пеевски и депутати, които въпреки препоръката на Ахмед Доган подкрепиха създаването на кабинета Желязков. Дали среща Доган-Пеевски ще има, предстои да разберем. Очакваме да научим наистина с новините и посланията от Росенец. Иво Никодимов, благодаря ти.